Finance за България, Веселин Георгиев. Здравейте, хора! Надявам се, че ме чувате. Как сте? Първо поздравление, че сте го докарали до тук. Втори ден на биткоин конференцията. Не е лесно. Толкова много интересни теми. Сигурно главата ви в момента има много мисли. Преди да стартирам с моята тема, само един комплимент към събитието. Миналата седмица бях на блокчейн Рома в Италия. Трябва да ви кажа, че имаше по-малко хора. И това е първата конференция, първото събитие от много време, на което посещавам, в което има повече хора вътре, отколкото отвънка. Имайте го предвид това нещо. Така, сега ще си говорим за една тема, която е така малко като предизвикателство, а именно как биткоин ще достигне до 7 милиона българи и дали може да достигне до там. Ако успея да сменя слайда. Интересно. Оп. Добре, само че не знам от кое копче тръгна, след малко пак ще ви имаме мък. Така, малко за компанията, която представлявам и за мен в не повече от 60 секунди. Binance, може би знаете, че е най-голямата криптоборса. Именно вчера тя достигна до 200 милиона потребители и клиенти по целия свят. 6000 служители в 100 плюс държави. Включително и България, очевидно, защото съм тук. Достъпна на български, това може би, не може би е със сигурност, е единствената от глобалните криптоборси, която оказва такова влияние на българското комьюнити, на българския пазар, на българския криптопотребител. Друга глобална борса, преведена на такова ниво на български, просто няма. Колкото до мен, работя в компанията от 2 години и половина, малко повече от това. Още няколко години назад започва моето криптоприключение. Не мога да кажа, че съм OG, като някои от хората започнали още в зората на биткоин. Аз се включих малко по-късно, но никога не е късно. Какво направихме за тия 2,5 години? Направихме повече от 15 събития в България. Винаги бяхме близо до криптопотребителя. Обиколихме доста градове, не само София. Отделно имаме 70 плюс онлайн събития. Всяка седмица различен онлайн вебинар на образователна тема, свързана с крипто и биткоин. Също така голяма част от другите лектори, които чухте преди малко, също са ни гостували, така че даваме думата на всеки. Другите неща, няма да се спирам на тях, ще стигнем до тях след малко. Така, втори опит. Навратно. Сигурен ли си? Така, къде се намираме в момента? Не знам някой от вас дали се е чудил колко криптопотребители има в България към този момент. Има различни данни, ние смятаме тези за най-релевантните, които сме виждали. Данните са на AAA, на базата на on-chain data, на базата на on-chain data за потоците към централизираните криптоборси като Binance, на базата на P2P търговията и на дейтата, събрана от DeFi трейдинга. В момента се намираме на около малко повече от 400 000 криптоолнера в България, което е малко над 6%. Както виждате, около нас са познати държави, с изключение на Перу, може би, нали, от една и съща черга. Явно съдбата ни е винаги да сме близо до Румъния, но никога да не сме преди нея, както в икономиката, така и в крипто. Те са малко преди нас. Но пък положителното е, че като погледнем данните на ниво Европейски съюз, към който и ние се числим, сме по-скоро в средата на таблицата, даже бих казал в горната половина в рамките на Европейския съюз. Що се отнася до държавите, в които най-много хора имат крипто и биткоин на глава от населението? Някой от вас има ли предположение, кои са тия държави? Ел Салвадор, добре. Много разнообразни мнения. Момент. Добре, аз ще се науча ли, ако сменям това нещо. Някой, ако ми каже кой е бутон. Добре. Айде, отговора. Обединените арабски емирства, Сингапур, Турция, Аржентина. Това са държавите, в които най-много хора на глава от населението имат крипто. Защо това е така? Има различни
причини. Първите две държави, както видяхте, Сингапур и Дубай, очевидно високотехнологични държави, богати държави, които привличат големите криптоинвеститори. Обаче виждаме и страни с много висока инфлация, такива са Турция, Аржентина, бих сложил и Венецуела в това положение. Това са страни, които имат висока инфлация, т.е. икономиката им е доста, доста зле, но страни, които имат сравнително висок интернет penetration rate. Т.е. те са били добре преди това. Нали? Спомните си там венецуелските сериали, ги гледахме всички, колко богати ни ги представяха, сега докъде стигна тази история. Имаме страните от Европейския съюз, където лидер е Словения, около 9% някъде, и имаме Ел Салвадор, който всички, не всички, ама много от вас тук предположихте, че е лидер, имат около 10%. Много интересно за Ел Салвадор е, че данните показват, че там адопшена на крипто малко спада в последните години, след първия спайк, след придобиването му. Какъв е извода? Извода е, че една част от държавите са с подходяща бизнес среда, богати държави, добро технологично развитие и те привличат биткоин инвеститори. Разбира се, и стабилна регулаторна рамка и данъчна система, така че да е предвидимо за криптокитовете, криптоинвеститорите да занесат парите си там. Нещо друго, което данните показват, е, че биткоин има реално приложение и полза от него. Ако някой ви е казвал някога, че биткоин няма реална стойност, няма полза от него, покажете му тези данни, които ви показах преди малко, и му покажете специфично държавите в Турция, Венецуела, Аржентина с огромен крипто адопшен. Защо е така? Точно така. Най-висока инфлация в някои от тези държави, като Венецуела, да речем, тя се категоризира като хиперинфлация. В същото време доходите на хората не растат. И те виждат реалната полза от биткоин. Черно на бяло данните го показват за спасението на техните пари и спестяванията. Защото това е единственият им шанс да ги запазят. Разбира се, имаме европейските страни, където имаме все пак там някаква средна класа, малко по-развита икономика, даже доста по-развита. Европа е богата в края на краищата, където на крипто и на биткоин се гледа по-скоро като един инвестиционен инструмент. Сега сигурно в залата има доста максита, за които, нали, свободата е най-важна, но цифрите показват и икономическите данни показват, че в Европа ние си му гледаме като на инвестиционен инструмент. И най-интересното, Ел Салвадор, понеже много хайп около Ел Салвадор, данните показват, че ончейн активността в Ел Салвадор леко спада след първоначалния хайп, който беше предизвикан от това, че, как да кажа, така малко форсволи беше наложен биткоин в Ел Салвадор на регулаторно ниво. Хората го адопнаха, даже в техния си wallet им дадоха някакви пари безплатни, така че не могат да ги изкарчат, да видят как работи това нещо, че е готино, но това не е достатъчно за масовата адопция. Насилственото налагане на биткоин, айде да кажем на регулаторно ниво, налагането е окей, това е добра база, но биткоин трябва да бъде разбран и оценен. Как да направим биткоин достъпен за 7 милиона българи, като почваме от 400 хиляди, от 6%. Ще можем ли? Да видим. Няколко основни пилъра сме идентифицирали. Образованието, достъпността на биткоин, приемането му от търговците, регулаторната среда, институционалната адопция. Какви са предизвикателствата, преди да поговорим за тези няколко неща? Предизвикателствата са волатилност. Все пак, хора, говорим за една индустрия, която е малко по-стара от 10 години, нали, като индустрия, биткоин още няколко години назад. Това е много млада индустрия в сравнение с банковата система, в сравнение с фиатния свят. Много, много млада индустрия в началото на нейното развитие. Ние правим първите стъпки. Нормално е да е турбулентно, нормално е да е волативно, но от друга страна пък биткоин си остава какъв актив рисков. И това също го виждаме по динамиката на пазара, когато има макроикономически събития, когато обявят, да речем, вдигане на основния лихвен процент, COVID краша, помните всички. Най-прясното, което си спомняме, е когато Иран изстреля ракетите по Израел, каква беше динамиката на пазара в рамките на минути. Не говорим за дни, в рамките на минути. Това е рисков актив все още и инвестиционната логика и
това, с което са свикнали по-крупните инвеститори, е при проблем, при несигурност, първо да се отървеш от рискови актив. Нали? Така че имайте го предвид, това е предизвикателство. Регулаторната несигурност също я отдавам на това, че говорим за една млада индустрия. Регулациите тепърва прохождат. Някои държави в Европа, да речем, имат някаква регулаторна история, която е една-две години назад. В Европа тепърва влиза МИКА. В Щатите все още се чуят какво да правите там и така нататък, така че отнеме време. Третото нещо, много хора все още не разбират биткоин. Сега, биткоин какво е? Биткоин, за да го разбираш, трябва да разбираш две други фундаментални неща. Първо, това е технология. Трябва да знаеш как работи блокчейна, каква е логиката в него, как работят тия транзакции, какво са децентрализирани портфейли и така нататък. Тоест, трябва някаква базова техническа грамотност. От друга страна, биткоин пък е и пари. Трябва ти някаква базова икономическа грамотност. Какво е това стойност? Какво е това пари? Как работят парите? Как работят борсите? Как работят банките? Какво е такса? За да разбереш неговите ползи, трябва да имаш тези две бази. Свързаност с съществуващите финансови системи е друго предизвикателство. Все още биткоин не е толкова интегриран, колкото ни се иска на нас в финансовия ни свят, в който живеем. Ние не можем да се капсулираме, да не виждаме и фиатния свят, че е до нас. Тук има много поле за развитие, когато големите инвестиционни фондове алокират 10% от това, с което разполагат в биткоин и 90% в фиат, това ще ускори адопцията. Когато банките го направят, когато пенсионните фондове алокират 1% само в биткоин, това ще ускори адопцията. Но ние все още сме на нивото, в което се радваме и се надяваме, когато банките спрат да блокират плащанията ни към борсите с парите, които ние сме изкарали, като заплата от трудовия договор и така нататък. Така че имаме да работим и тук. И последното, мащабируемост. Разбира се, биткоин мрежата като native биткоин мрежата не е супер бърза. Тя е дори по-бавна от MasterCard и Visa, което в пикови моменти я прави скъпа и бавна. Ще кажете Lightning Network. За толкова години все още не се развил достатъчно, а пък там има и доста регулаторни предизвикателства пред него, но ще говорим след малко как ще ги оправим тези неща. Пътищата, ние виждаме два пътя, бързия, fast track, какво може да направим там, институционална адопция, казах го това нещо за банките, поне 10% да алокират фондовете в биткоин, това много ще ускори, адопцията. Банките да станат попечители на крипто, както на другите пари, които правят. Това вече се случва. Разбира се, в България малко по-късно. Имаме примери с швейцарски банки, имаме примери с Deutsche Bank, които стават попечители на дигитални активи, примера с ETF-ите от щатите и така нататък. При нас малко по-бавничко явно идват нещата, но ще се случат. Държавите. Също в момента геополитиката е доста интересна, няма да влизам в геополитически анализи, но да речем, че това, което наблюдаваме, че държавите търсят начин, по който да разменят стойност при големите си търговски операции помежду си, без това двете държави като търгуват, едната да е зависима от валутата на другата или пък на трета държава. Може би логичният ход тук е крипто, защото е честна система, която не принадлежи на никой. Затова ще отнеме малко повече време. Регулаторната рамка. Вие харесвате ли регулациите? Някой мисли ли, че можем без регулации? Ами вие мислите, ама регулациите са необратими. Така че това, което може да направим ние като крипто хора, като крипто нейтив хора, е това, което правим най-добре. Да се адаптираме. Регулациите са необратими. Индустрията е стигнала до момент в развитието си, в който те просто ще дойдат и те вече идват. Въпросът е тук как са направени тези регулации. Имаме ли ясна и еднаква навсякъде регулаторна рамка? В
момента на европейско ниво регулаторната рамка е изключително фрагментирана. Има държави като Франция, Италия, Испания, някои от скандинавските беше Швеция, Полша, които имат регулаторна рамка, някакви правила, които са различни в едната държава, различни в другата. Тия правила работят от около една-две години, още се нагласят нещата. Отделно имаме страни, в които биткоин е забранен все още. В крайна сметка, хора, говорим за една световна валута. В смисъл, биткоин са световни пари, които, на които право имаме хора, всички хора, които живеем без значение къде по света. Така че регулациите, тъй като те със сигурност ще дойдат и те вече идват, поне да бъдат ясни, разбираеми и максимално еднакви навсякъде. Биткоин може да бъде признати като официално приравнен актив, също като фиата. Нещо, което, примерно, Ел Салвадор е добър пример, така че ние като индивиди да може съвсем спокойно да и демократично да направим съзнателния си избор, дали нещо го платим в биткоин, дали го платим в фиат, дали да спестим биткоин, дали да спестим фиат, то пък кой би спестил фиат, ама хубаво е да има човек избор. Аз не съм такова макси да кажа, че биткоин един ден ще замени фиатните пари и всички ще плащаме само в биткоин, няма да има левове, то левове няма да има, ще има евро, но няма да има евро, ще има само биткоин. Това, да си го кажем честно, няма да се случи. Но двете системи, те могат да коекзистват, могат да съществуват паралелно. Но човека трябва да бъде поставен пред свободния си избор да избере в един момент кое да спести, в един момент кое да похарчи. Ясни правила за търговците. В момента някой търговец, ако иска да приема биткоин, може би ще трябва да си поговори около 4-5 дена с счетоводителя си, да му обясни нещата, как стават, да го прати на 2-3 конференции, като тази да чуе счетоводителя, след това пак я разбрал, я не. В момента, в който имаме ясни правила за търговците, всичко е черно на бяло, така че те да са спокойни, че по легален начин могат да получават плащания и след това да държат този биткоин, като го държат, как ще го счетоводяват, като му играе цената, би било много полезно, би ускорило адопцията, би ускорило адопцията на технологично ниво, така че платформите, които предлагат плащания за търговците, да добавят биткоин като алтернатива, както фиата. Така. Бавния път, the journey, или то е пътуване, защото е процес, по който ние постоянно работим. Това са ключовите партньорства, търговци, които на своя воля правят това усилие да приемат биткоин. Има ли такива в залата? Браво! А има ли такива, които сте търговци, имате някакъв бизнес магазин, онлайн магазин, които не приемате биткоин, но пък сте такива? Няма. Значи само двама търговци има, които 100% си приемат биткоин. Добре. Тук също работим доста. Това, което ние като компания предлагаме, Binance Pay. Не го казвам толкова като реклама, защото това е една от функциите на платформата ни, от която никакви пари не печелим. Тя е направена изцяло с идеята да увеличи адопшена. Така че да даде достъп на търговците до една система платежна, която зад нея има огромна публика. И това, което мога аз, ако имате интерес да я интегрирате, това, което мога аз да се ангажирам от моя страна, е ако който интегрира тая система, нали, от търговците, аз се ангажирам да му направя безплатна реклама към най-голямата криптопублика в България, защото Binance разполага с най-голямата криптопублика в България. Финтех компаниите също са един потенциален партньор, защото те вече имат огромна база от потребители, които използват някакви там фиатни услуги. Те просто трябва да добавят крипто като алтернатива. Трябва да добавят крипто, така че го предложат на вече съществуващите си клиенти. И това вече виждаме, че се прави. Работим и в тая посока. Разбира се, спортните клубове и селебритис, нали, известни хора, които защитават криптовалутите, за които се разбира случайно, че имат криптовалути. Примерно, някъде бях чел, нали, Джастин Бибър, имал там стотина или хиляда етериума. Вие като фенове на Джастин Бибър, то кой може да му е фен, да, ама да кажем, има човека там няколко десетки милиона в Твитъра си, в Инстаграма си, но като фенове на този известен човек,
Вие виждате, че той има биткоин и това достига под някаква форма до вас. Той както е посланник на някакви брандове там, като сапуни за коса и шампуани, така по същия начин е и посланник на криптовалутите, така те достигат до повече хора. Спортните клубове, абсолютни адмирации за това, което правят в Ботев Пловдив. Това е просто един пример, който си заслужава да подкрепим. Другото нещо, което може да направим е подобряване на екосистемата. Знаете, Web3 света води със себе си доста кофти UX много често, което слага някаква бариера пред мейнстрим публиката. Трябва да се появят повече портфели, по-голяма конкуренция между тях. Трябва да тези портфели да работят постоянно върху подобряването на функциите си. Трябва payment процесорите, които обработват фиатни плащания, да сложат и крипто, защото те вече имат инфраструктурата за фиат, много по-лесно да сложат и крипто. Предполагам, че ще се развиват и биткоин Layer 2 мрежите, които ще фикснат проблема с мащабираемостта с течение на времето. Така че нещата се движат в тая посока. Образованието, ние като компания сме дали своя дан с Binance Academy. Аз като почнах преди 2 години и половина, в Binance Academy имаше една статия преведена на български, ама не беше точно български, беше някакъв странен език. В момента имаме над 160 статии, изцяло на български, постарали сме се много. Те са подходящи както за хора с начални знания в крипто, така и за по-напреднали. Това не е рекламна платформа, в Binance Academy няма да видите нито един линк, купи биткоин, купи крипто, влез в Binance и така нататък. Изцяло отделно е. Партньорство с университетите по образователната линия също е нещо ключово, върху което ние работим. Скоро, между другото, започват и първите магистърски програми за крипто в България, така че нещата се развиват. Това, което липсва, е образованието в училището. Ние тук не можем да помогнем, защото там публиката е под 18 години. Не би трябвало да сме там. Но се надявам, че ще намерим... Има ли някой, който да е учител? В училище? Време е да вкарате темата за финансовата грамотност в училище, защото четох едно изследване на финансовата академия, което показва, че сме, за съжаление, на последно място по финансова грамотност в България. И разбира се, биткоин в мейнстрим медиите, той биткоин и крипто и борсите са в мейнстрим медиите, в bear market-а, когато има някакъв скандал, нали, като има нещо хубаво, ги няма. Но сега отново виждам, че се завръщат и то в малко по-положителна светлина. Нещо, с което ще завърша, тук ми се е разместила иконката, ролята на борсите. Каква е ролята на борсите в крипто? Това е кръвоносната система на крипто, подобно както на както банките са за фиатния свят. Целта на борсата е да достигне до огромен брой хора, да направи покупката, търговията, продажбата, теглянето, депозирането на крипто максимално близко и лесно до хората. Все още крипто си купуваме с фиат. Борсите са това, което правят това възможно и малко по-лесно. Сигурно много са ви набивали на главата, в главата да държите цялото си крипто децентрализирано. Трябва да ви кажа, че аз нямам нищо против, даже насърчавам това. Една борса, която е спокойна за резервите си и стабилна, не би трябвало да стимулира хората да държат крипто си в нея. Борсата печели от търговията. Тя не печели от това, че държи вашия биткоин в борсата, така че ако имате малко повече биткоин, изтеглете си го задължително. Аз също ви призовавам към това нещо. Борсите, благодарение на мащаба си, имат най-голямата сила да популяризират и образоват. Всеки един долар, който борсата инвестира в някаква рекламна кампания, тя едно е маркетинг и бизнес решение, така че да подпомогне бизнес операциите на борсата, но всяка една реклама на борса е реклама и на криптовалутите. Имайте го предвид. Целта на борсата е да достига до мейнстрим аудиторията и да ги вкарва в крипто. И не на последно място, борсите имат огромна отговорност за това какво ще бъде реномето на криптоиндустрията и ние го осъзнаваме. И така, можем ли да достигнем до 7 милиона българи? Може би се струва невъзможно, аз съм много булиш. Ще ви дам за финал само един факт. Казах ви, че вчера Binance достигна до 200 милиона клиенти в целия свят. Първите 100 милиона бяха направени за 5 години. Вторите 100 милиона бяха направени за 2 години. От тук насетне, къде е лимита, предстои да видим. Благодаря ви.
Това са моите... Това са моите контакти в LinkedIn. Ако искате да се свържете с мен, там ще бъде най-сигурно, тъй като в Telegram твърде много хора ми пишат. Благодаря.